И здравейте на всички, аз съм Justice355. Сега играем на песочница TTF. Аз съм с комбинация Реляса и Хорнети. Сега ще ме уби. Така с него не знам. Лаги ми. Не знам защо. Но не ми пука. Сега сигурно ще изиграем тази игра. Опа. Айде. Айде. Виж. Ти кой стреляш, бе? Бълък. Не! Умрях. Тъпо. Тук всички са генералисимус. За хората, които не знаят тая игра, ще има отделен клип, където ще има всичко за тая игра. Ще обясня всичко, да? Игричката си е готина. Боже, от този лак не мога да отида никой. Някой иска френд. Не. Тъп фрис. Мря. Айде. Кой? Няма да идем. Да така. И да това тук е на първо място от нашата. Някакъв пич тук. Пишете, моля ви наистина пишете коментари, защото да разберам дали да снимаме тая игра или да не снимам. И хората... свършихме, ми ще изиграя още една. Ако не можете да... Ако нямате акаунт в YouTube си, направете и се абонирайте. Валя ни. Почва. Бе, къде бе? Не. Вземам флаг и бързо към базата ни. Нашата има... не. Нашата има фриз. Добре, стабилно. Доп. Пуста се, бе. Така. Опа. Докато не снимам, ми лаги. Странно. Айде. Само аз трябва да заня да влага. Не губил го. Нищо. Някакъв дина левел. Пред очите ми. Къде бе, майка? Стана сега. Добре. Сега съм сигурен. Не мога. Тафа. И ще има клипове повече с музика, отколкото нали с говорене. Мани си. Аре! Някакви прота. Да, равни сме. Ако да... Не. Не.
I'm the big killer. Уф, защо ми лаги, бе? Да. Това ми е фопасото. 11. Сега 8. На 32. Така игра. Айде. Добре, без псовне. Добре. Ай, какво е това? Как ти чата? Оф, се трябва да се оставяме. Опа. Не. А, не. Що има цели? Не знам. Да направя където. Супер! Убихте ма. Дано да сте доволни. Още 5 минути. Yes. Опа. Дай! Остана, бе! What the fuck? О, невероятен старт. Вижте, гледайте. 1, 9. Супер. Кой може като мене? Никой. Защо? Не знам. Ай само... Ай дайте ли. Дайте. Забих се като... Ай сега от тук сте ви. Оф. Но така стана, мисля, че това ще бъде за епизода. Абонирайте се, лайквайте клипа, гледайте всички клипове мои. Също така се абонирайте за Pro Killers. Някой ми звъни. Ай го отрежем. Така. И... Айде, чао, пичо.